Надвишени са вероятно лимитите, не съм видял документи. Няма казус. Те твърдят, че надвишавайки лимитите си в даден момент болницата няма да може да приема повече пациенти. Пирогов. И цялата им надлимитна дейност е успешна. Пирогов няма да спре да работи, това е сигурно. Какво ще направи Министерството, за да не спре да работи Пирогов? Министерството ще заповяда на Пирогов да работи. Тоест... Пирогов не може да спре. Пирогов е институция, той няма да спре да работи. Пирогов не е обикновена болница. Търсите ли допълнителни източници за дофинансиране на болницата? Източници за финансиране, здравната каса. Министерството на здравеопазването не е началник на здравната каса, за радост или за тъга.